Итак, что такое ультрабонд? Это праймер. Праймер с малым количеством безопасных кислот, который подготавливает ногтевую пластину к нанесению следующего продукта, то есть базового продукта. Праймера е безкиселинен, но има малко киселина в него, съвсем безопасно количество киселина, което помага за следващия продукт базата. Он оставляет небольшой липкий слой на поверхности ногтя, что позволяет максимально обеспечить максимальную адгезию. То есть Да. Продукта оставя съвсем малко лепкав слой върху нокътя, който помага за по-силната адхезия. Това е сцеплението, съединението с базата. он также в прозрачной бутылочке. Это 12 миллилитров. И прошу вас, следите за прозрачностью этой жидкости, чтобы ваша адгезия всегда была Да. на уровне. Отново е прозрачна бутилка, пак за да следите цвета, вътре консистенцията или замърсявания. Отново, за да имате перфектна адхезия на ногтите, зависи. Затова и някой път от слънце леко пожълтяват. И аз пак сега разбрах, че всъщност те вече нямат същия състав, така че тя казва задължително да ги пазим от светлина, въпреки че са прозрачни. А, я сейчас так много хочу сказать сразу.